Здравейте! Днес ще ви покажа как да правите преводи на големи обеми от текстове или на файлове, чрез използването на инструмент, който се казва DeepL. Той е много полезен, когато имате нужда да правите преводи от един език на други, като има опциите да превежда на 32 езика. В случая сега ще ви демонстрирам как се случва това като обикновен текст и като файл. Тук съм си копирала просто някакъв текст, който мога от български. Той веднага разпознава всъщност какъв е езика, на който аз съм поставила текста. И тук мога да избера съответният език, на който да го преведе. Това е японски, мога да избера английски, ако на мен ми трябва това да бъде на английски. И така съответно мога да избера между 32 от други езика. Това обаче, което прави по-специално по този инструмент, DeepL, е, че той може да превежда и файлове, които са в PDF, Word или PowerPoint презентация формат. Как се случва това? Сега ще ви покажа един PDF, който имам тук и е на английски език. Нарочно съм го избрала него, тъй като той има и определен дизайн. Можете да забележите, че е в табличен формат този файл. Сега ще го кача в самият инструмент и ще му избера да си го преведа на български или на какъв друг език искам. Мога да избера всякакъв език отново, но в случая за целта на това упражнение ще използвам български, защото така най-добре ще се разбере как е направен превода. Кликвам на Translate to Bulgarian или преведи на български и изчакам няколко секунди. След което той автоматично ще изтегли моят нов преведен файл, който като го отворя, ще бъде вече преведен на съответния език, който съм избрала, в случая български език. И то така доста коректно и правилно е направен превода, като забележете, че е запазил абсолютно същия формат. В табличен вид, с същите цветове, по същия начин е направен. Разбира се, тъй като това е безплатната версия на DeepL, той най-вероятно ще си иска да си брандира файловете, както всъщност е и направил. Но това нещо може или да се заличи чрез друг инструмент, или, разбира се, ако се използва платената версия, този watermark, воден белег, няма да бъде видим в вашите документи. И така, това беше как можем да превеждаме буквално за няколко секунди цели файлове или презентации. И това би могло да ви спести изключително много време и усилия, така че се надявам да ви е било полезно. Благодаря!